Молитвами святих Отец наших, Господи, Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амин. Амин. Дороги братя и сестри, честито на всички новите християни, ще наистина на този момент. Жорко и Велизарчо, като малки да радат най-вече на майка и татко слава и здраве, а последствие, когато пораснат на живота, като Лилия Цецка със своя успех. Всичко добро, както не десете ли всички? И всичките майки си ги вземат, когато правят някакво тържество, било на рожден или на ден на децата, ще си ги запазят, падат до край до здраве. След като се обичате децата, елате да представят по една акция за това. Може. Свещените кавлика и светло. Ясно ли? Не знам да ли да. Не така не харесва. Не може да се най-представя тук на къртата. Той каза, че може и по-добре. Станете с друг път кръстница да знаете. Си я запазим на рожден ден на детето. Си я паш. Мирно, хайде при този хора. Кавликата няколко вече не си на нея. Сега се обручават един с друг и за спасението им на Господа да се помоли. Господи, помилуй! Същите спаси, помилуй, запази ги Боже с Твоята благодат. Господи, помилуй! Като поведем заедно всички свети в пресвятата, пречиста, преблагословена, слава наша Владица, Богородица и Преснодева Мария, нека се весели веселието Его и целия наш живот
на Христа Бога да отдадем. Облучава се Божия трап Йордан за Божията ревине живто, в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Облучава се Божия трап Йордан за Божията ревине живто, в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Облучава се Божия трап Йордан за Божията ревине живто, в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Обручава се Божията ревине живка за Божия трап Йордан, в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Обручава се Божията ревине живка за Божия трап Йордан, в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Обручава се Божията ревине живка за Божия трап Йордан, в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Греди, греди от Ливана невесто. Благословено е царството на Отца и Сина и Святаго Духа, сега и винаги, и во веки веков. На Господа да се помоли. И сега, Владико, простри ръката си от Твоето свето жилище и съчетай ръба си Йордан с рабинята си живко, защото Тебе съчетават мъж и жена. Съедини ги в съгласие, вечай ги да бъдат една плът, да им плод от утроба да добие добри чеда, защото Твоя властта и Твое царство и силата и славата на Отца и Сина и Святаго Духа, сега и винаги, и во веки веков. Вечава се Божия трап Йордан с Божията ревине живка, в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Вечава се Божия трап Йордан с Божията ревине живка, в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Венчава се Божия трап Йордан с Божията ревине живка, в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Венчава се Божията ревине живка с Божия трап Йордан, в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Венчава се Божията ревине живка с Божия трап Йордан, в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Венчава се Божията ревине живка с Божия трап Йордан, в името на Отца и Сина
и Святаго Духа. Господи Боже, на славу и честь и увечаю. Господи Боже, на славу и честь увечаю. Господи Боже, на славу и честь увечаю. Господи Боже, на славу и честь увечаю. Да внимаваме вірно всички. И като се привърши видото, казва Исусу, майка му видоляват. Исус й казва, какво имаш ти свире, жено? Още не е дошъл часът ви. Майка му каза на служителите, каквото ви каже, сторете. Имаше там 6 каменни делове, поставени в иудейски обичай, побиращи по 2 или по 3 бели. Исус им казва, напълните деловите с вода и напълниха ги догоре. Тогава им казва, вземете сега и занесете на стария сват и залили сока. И когато старият сват пусна водата, която се беше превърнала в вино, и той не знаеше отде е това вино, а служителите, които бяха донесли водата, знаеха. Той повика младоженица и му каза, всеки човек слага първо доброто вино и когато се понапият, тогава по-долното. А ти си запазил доброто вино до сега. Така Исус стори начало на чудесата си в Кана Галилейска и словата си. И учениците му повярваха в него. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! На Господа да се помоли. Боже, който си всичко затворил със своето богатство, отвърдил си вселената и си украсил велица на всичко сътворил от Тебе, като даваш и тази обща чаша на съчетаници за брачно общуване
благослови с духовно благословение, защото се благослови Твоето име, прослави Твоето царство, на Отца и Сина и Святаго Духа, сега и винаги, и во веки веков. Чашу спасение приму, име Господне призову. Исаия